Мечтаете ли за кожа, която излъчва младост и тяло, което се движи с лекота? Искате ли да съчетаете перфектната визия с здрави и гъвкави стави по напълно естествен път? Представяме ви хиалуронова киселина от Grevia – веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Тази иновативна формула поддържа водния баланс на кожата, изглажда бръчките и заздравява косата и ногтите. Едновременно с това, продуктът действа като естествена смазка за ставите и хрущялите, осигурявайки ви свобода на движение без болка и скованост. Хиалуроновата киселина облегчава сухотата в очите и забавя стареенето на клетките, като е идеална за активно спортуващи и за всеки, който търси дълголетие и сияен вид. Бъдете активни, сияйни и уверени във всяка възраст. Поръчайте хиалуронова киселина от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към вашата младост и свободно движение.